искаме оставката на този провален кабинет, тъй като се провали във всички сфери. И тъй като сме тук кметове на общини, съветници, администрация, във всички преговори с българските общини, те ни зуваха нагло, фалираха държавата и правят всички опити да фалират и общините. И силно се надяваме още утре да бъде гласувана оставката на този кабинет, защото те не милеят за държавата. Тези гости дошли от чужбина, се правят всичко възможно да изгонят и нас, малкото останали млади хора в нашата мила родина. Ние общините не можем да си плащаме тока. Ние не можем да издържаме детските градини. Буквално като всяко едно българско семейство на края на месеца едва вързваме двата края. В актуализацията, която са приготвили в момента, нито една няма дума за общината. В плана за възстановяване също. Категорично те със своите действия са обявили война на общините и ние на това им казваме стоп. Финала, чашата, която преля, имахме договорка с тях да има индексация на строителните обекти. Те самите вкарат предложение и гласуват против. По този начин държавата ще изгуби над 1 милион лева европейско финансиране. До тях това не ги интересува. И затова им казваме оставка, да се свърши с тази агония, да се спре политическата криза, живот и здраве на есен, народът да скаже тежката дума.